Здравейте, приятели! Аз съм Дарко и съм ядосана на Дани. Защото Дани направи една малка бела. И сега ще направим стаята на Дария. Влизаме към стаята на Дария, която сега ще правим. А знаете ли коя всъщност е Дани? Ако не знаете от миналия път, аз купих силвър скин на Дани в Brawl Stars. И това е Дани. Представи се малко, Дани, и ми поговори за Тока Бока, защото нищо не знам. Тока Бока е игра, която може да правиш къщи, да играеш някакви неща. Има много различни места и Тока Бока е игра, която много деца я знаят и Аз пък не я знам. И я залових Дария да играе с мен Тока Бока. Да, защото това е любимата игра на Дани. И сега ще направим на Дария една бърза стая. Сега Дани, аз за първо. теб в канала ми сам Дани. Сега ще сложим така. И ще сложим един тапет. Ето този. Хей, забравихме на хората да покажем моят аватар. Прилича на мен. Хей, сега малко да издадем как аз приличам, защото никога не съм се показвала на камера. Хайде, давай. Кой е този, бе? Не знам, просто това. Боже. Аз почти съм това. Аз така приличам. Аз така приличам, бе. Дария така прилича, да аз се обърках малко. Дария така приличам. И сега ще направим стаята, тежко някъде там. И сега продължаваме с нейната стая. Сега Аз искам да сложим ето това хубаво легалце. Да изсложим ето така едно писаче. И да сложим едно бюро. Ето така. Ето тук ще сложим едно столче. И слагаме столчето. Също така, иначе ние нямахме време да се стегля хакера. Да, иначе щяхме да го изтеглим. Защото трябва веднага след това видео да кача видео на Brawl Stars, защото да не се качва. О, няма да стигне времето. Хора, абонирайте се за част 2.